поредицата. Аз и Атлас Те повърна. Гъмбъл. Добре, Поредицата. Давайте, Това е втора част, да видим. трябва да довършим първата. Коя посока ще тръгнеш? Там или там? Там. Пламчо, трябва да довършим първата. Не. Всичко зависи от даровете. На къде ще тръгнеш? Направихме първа част вече. Аз съм при Пламен. Сега съм... Гъмбъл парти. Сега свървам. Моли се за щастливо число. За щастието. Айде, моли се. Най-голямото щастие са падна. Ей, сега почваме друга игра. Не. Няма. Имаш ли 5? Да. Имаш точно 5. Че така! Аз вече имам едно. Те пуснаха тук. Да. На мен ми трябват още коини. А вие имате? Ай, това е хвърля. А вие нямате. Брат, защо не се падна хубаво на нея? Не, Пламен има 8. Ще може да си го вземе. Евентуално. Какво ще бъде? Айде, много Брат, малко имам игра. 4. Бухалка. Айде! Духове. Това са- Елате при мен, трябва да сте близко. Да, ще го оставя така да ни е удобно на всички. Чакай. Аз съм тук. Ни. Верно. Откри и преброй. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз май цъкнах повече пъти. Защото не Бе, виждах от стига Пламен. си цъкал, бе. Пламен, айде да се разменим, да ти е Бе, по-удобно. дръпни Бързо, момче. 11. 11 отговорът е 6. Казах ви, че 6. 10 точки. Вау, аз чаквах 5. Дръпни. Такива синички. 1, 2, 3, 4. 13. 13 бе. То 15 по-моему направил. Бе, 13, сега ще виж. 13. 14, 13, 13, 15. Казахме ти, че са 13. Айде, 20. 20 на 10. Майко. Много съм добър, бе. Искам да сгреших. 3 преброй. Аз да скажа. Да. 1, 2. Аз само цъкам, брат. Просто не знам какво правя, ама просто цъках. Сигурно ще загубя, нямам никакъв шанс, брат. Да видим колко съм цъкнал. Така. Сколко съм цъкнал? 28, 31. Отговорът е 20. Аз съм Не, Анаис. Анаис е. Сега беше 24. Аз бях 25. Такива. Те излизат на другото. 1, 2, 3, 4. Аз ги знам колко Аз са. ги 10 знам, са, брат. да. 10 са. Това беше много бавно. Колко си цъкна? 34! Пламене. Отговорът е 10. 9! Всички така познахме. 30 на 20. 20. О, О, не всички, просто само цъкаме, само Просто спамим. Само и така ще правя, брат. Не ми пука колко съм направил. Сам цъкам, брат. Спама и спама, докато не свърши. Толкова. Мисля, че съм направил повече, отколкото Аз съм трябва. направил май колкото трябва Аз или съм малко направил- повече. 33, 46. 32. Сега отговорът е много. Не ме аз познах! Аз бях точен! Аз бях точен! What the fuck, Данко? Как е точен, бе? Той всеки път. Аз бях точен, брат! Ой, колпа! Хора, това не е честно. Айде! Бе, по-тихо, бе. Шматка, бе. О, ма, гласа. Добре, на второ съм, чайче. Колко? Моли Сега се за едно. щастливо число. Сега няма как да не се падне повече. Сега Това съм аз. 2. Да, ама нали трябваше ти да фърлиш, бе? Опа, сега. О, да. Той вчера се размини сметка, не спомниш ли? 3. 1, 2, 3. Аз съм А, при при мен Пламен. е. Той- При яти. Виж това къде е, бе, брат? Бати, Върляй. Върляй, върляй. Братле, аз съм пред нея. 1, 2, 3, Къде ще Натам. тръгнеш? 4, 5, Коя посока ще Там. тръгнеш? 6. Его 6. Нали? Айде, аз съм водя. Ти водиш всички. Да. Анис. Анис. С... О, бати, стига, бе! Брат, за втори път 6 или за трети? Е, тук и там. Не, бе, дай в боята. Ма в боята... Ами тя и натам. Не. Тя може! Има пет. Има ли как да го махна? Просто цъкаш от и това. Че така. Не може, иначе, братле. Брат.
На твоето място има някакво. Жълто. После може да пром, после ще пром. Може бейсболна бухалка, бейсболна игра. Не, то сега ако спечеля парички... Бързи реакции. Това играе по сни. Това го играхме в първата част. Да. Сега ако спечеля парички, мога да го взема. Не можеш. Мога. Не можеш там. Мога. Така да е. Как бе? Брат, да, как 75 секунди. Не ли секунди? Айде. Брат. 17 секунди. Аз. Не, буквки беше. Не, буквки. Брат, защо само буквки са пак? Не! Бакнула си. Осъзнай. Взехте буклук, брат. Бак буклук. Да. Минус едно. Ти си минус едно. Сега наистина водих. Това беше буклук. Добре, че беше буклук. Да, не ни води. Не! Пламен ни води. Yes, бе! Братле. Пак съм. Аз съм... Не знам защо се размина. Не, свърши пламен. Браво на Пламен. Сега ако печеля поне някакви... Добре, че хората не поне могат да две ми дай. не видяха какво Моля те. направих. 2 ми дайте хора, моля ви Повече се. ще яде. 3 ще яде. Едно ми дай. Едно. Аз съм 11. Върли. Ама захвърлям. Две. Сега искам да ми се падне 6 да отида там, където е камъка. Кой моя ли? Давайте, зарове! Давайте! Моля се хубаво. Две. Защо само тъпи ми се падат? Се няма. Искаше шестица, ама получи двойка. Върли. Заровете. Не мога, братле. Ако имаш едно, можеш да го вземеш. Да. Две ли се падна? Да. Да. Или 3 беше ми. Ора, аз съм с най-много пари. Аз съм след... Брат, Не, кога взе 18? 11? братле. Нямам. Дай да я връщам назад. Не, тя се решава пътя, брат. Не можем ние да я го. Братле, кой води сега? Седи тя. Бейсболна бухалка. Аз искам без. Равни сте. Айде! Това не сме го играли. Играли сме го, бе. Ама не, днеска не сме. А, да. Аре, бе, готов ли Днеска си? на стрима не сме го ковали. Готов ти стрим, бе. Това е за на стрима. Айде! Брат. Yes. Не. Yes. Не го цъкнах правилно. Айде! Добре. Не. Водим. Не водим. Вот. Айде. То вие не водите. Да. Yes. 65 съм направил. Yes, 65. Не, брат, не гледах. Гледах вашата пън. Аз забрах, че не сме от един отбор. Че... Да. Айде! Yes, идеално. Бат, тя е 105, ама Къде че е 105 тая, бе? 90. Айде! Аз съм на второ място. Не, аз съм на второ. Аз съм, бе. Не, аз съм на трето, значи. Съм на второ, май. Аз Трябва съм да на видим сега. трето. Кой Аз съм на трето. Кой къде е, кой се Трето съм аз. Да, съм на. Ти сме. Аз съм трето. Аз на трето. Аз имам... Хвърляй, памка. Аз имам 5. Айде. О, Четири. Не, добре, не стигаш до лати. До камъка не. Не стигаш 1-4, мисля. 2. Не, виж го къде. Yes! Yes. 1, 2, 3, 4. Сега ми се падне 4 или 5 монети. 6. Защо за... Майко, за първи път не се радвам на шестица. Майка. 1, 2, 3. Коя посока ще 4. тръгнеш? Да, 4. 5. И ти си при мене. Мога? Можеш, да. И ти- Другата дъга. Не ще я вземе със сигурност. Мисля, че ще я вземе. Може и да не я вземе. Брат, тя е най-близко от това. Айде, аз съм до тебе. Хвърляй. Виж как се търка. 6. О, виж как се Шест търкаля. Три. 3. Добре. Можеше загадка да се падне. Накъде ще Напред. тръгнеш? Не бе, нагоре. Нагоре ли Аре цъкна? бе, братле. Нагоре Да. цъкна, бе. Дона ми такова отбори. Сега ще и се падне камъка, мисля. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Казах ти, брат, че и се падне. Братле, тя 2.
Не, че 2 камъка, аз съм един. Да са тук. Брат, те го върнаха най-назад. Само не и баскетболни забивки. Ох, добре, бързи реакции бива. Отивай там. Бързи реакции. 10 минути снимаме, лад. Айде, готов си. Кога снимаме? Готов си. Не знам. Сега само да не се падне първото букук. Може и нищо не се падне. Айде. Как зоната заема? То може. Има и по 2. Букук ли беше? Да. Как букук бе? Това беше желязо. Как го вземе камена? Как букук? Айде. Омага минус 2. Пак минус 3 вече. Но, Брат, сега с тия букуци, бе. айде. Завърна се. Половината време е минало. Не, много рано. Брат, так му се отказах. Най-накрая. Минус Минус 2 2, си. брат. Аз съм 2. Почти! Той не могат да вземат 3. Не! То времето мина. Да, ето да за мен. Аз съм на второ. Аз съм на второ. Аз на трето или четвърто. Победих. Аз съм на четвърто. Камон, бро. Брат, защо само букуци се падаха ця? Ти си на последно ниво. Знам. На мен нито един букук май не ми се. Нищо. Не, падна ми се поне само един. Ама ти се завърна. Колко? Сега можеш да паднеш в това, не знаеш. Не. 1, 2, 3, 4. Не, май няма да паднеш. Не, Няма. почти. Пада. Не пада. На косъм. Майко. Сега Сега мога да го взема. Мога и да го взема. Имам възможност. Имам възможност да го взема между другото. на там. Ако можеш и от тук по-бързо да минеш до там. Да. Добре. Сега и тук мини да стигнеш до... Аз вече от кога съм 14? бе? На къде ще тръгнеш? О, Може не го- избра много лош път. Аз съм сега. Не, Никия. Давайте, зарове! Давайте, зарове! Давайте, Там исках зарове. да му... Давайте, зарове. Давайте, зарове. Айде сега, аз съм. О, виж как се търкаля! 3. Три нещо не ти се пада. Но. О, не. Прия на съм. Добре, поне сте брат, сестра, няма значение. Да. Вижте по... Спри, бе! Как бях? Ра! Как бях? Прескочи дъгата, мисля, че беше лош. Не, това беше паркор. Моята игра! Пълни забивки! Моята игра! За нас е хубава. Защото ви бихме първо 5 на 0, после 3. Не, брат му хода. Натам! Добай аз! Ходи! Аре, бъда, ана избе! То се глична, ма. А, така. Ходи! Дейба! Ма не ми дай да хода! Ето виж! Сега се сети. Не! Да. Брат, две печелите. Скапаната игра. Рано го едитнеш, Памене. Едитни го. Рано го едитнеш. Дали не защо? Не. Това е първо място. Try hard. Брат, това е последното ни хвърляне и видеото приключва 6. Не, още 2 минути. Не, защо назад бе? Да вземеш оня камък. Не, връща се назад. Камъка, виж къде е горе. Не бе, там беше камъка бе. Това ли ще да е? Не, само не размяра с Дарвин. Какво е това? Премести се с 3 напред. На моля се На къде ще тръгнеш? Ама бъде ти все пак си много назад. Си най-назад. Виж къде? Там беше. Май. Всичко зависи Си от от заровете! заровете. Брат, Коя посока ще тръгнеш? там, брат, какво да правим? Сега съм аз, нали? Да. Да, аз съм. Ана иска да иде. О, не, аз съм загубен. Ако се падне 3 на таблото и премести 3, съм до там. Ана из кога отиде там, бе? Откъде я знам? Масле къде е? Ти не видя ли точка? О, тя го взели, бе. Да ти е верно. Да, че го взе. Казах ти, че е тука. Няма пари, yes!
Само не прескочи дъгата. Еми хора, това трябва да май да бъде. Добре, духове. Отивай там, Ачи. Нали там тия бутони. Хора, и това е последно май. Хора, май трябва... Това ще е То последната няма да игра. даш да свърши. Хора, трябва Да свършим да тук. свърши Чао. видеото до следващата част.